Твой ден се завръща след рекламите. Време е отново за политически коментари, този път с политолозите. Георги Киряков и Татяна Буруджиева. Здравейте, благодаря, че бъдете. Здравейте. Господин Киряков, първо от вас, преди малко направихме едно интервю с Байрам Байрам от Движението за права и свободи, който за пореден път ни обяви, че разрив между Делян Пеевски и Ахмед Доган няма. Моя въпрос е, до кога ще продължаваме да се правим? Въобще политиците се правят, че проблеми няма. До кога се опитват да гледат на избирателите, на гражданите, на хората, които са пред телевизионните екрани и въобще, които ги следят, че те не разбират какво се случва и че няма никакви дреми. Първо, не съм политик и някакси ми е трудно да поема отговорност за това, което политиците правят и до кога, на въпроса до кога ще се правят, че не разбират какво става, нямам отговор. Но като политолог, като анализатор, мога да кажа, че тази ситуация, в която няма партия в българския парламент, с малки изключения, в която да няма такива вътрешнопартийни драми, коалиционни драми, ще доведе до там, че дори да има предсрочни избори, няма да има партии, които да се явяват на тези избори. Тоест няма да има субекти, които да бъдат избирани. Защо? Защото те няма да си решили до едни предсрочни избори вътрешните проблеми. И не говорим само за ДПС. Говорим за това, което се случва в БСП, говорим за това, което се случва в коалицията Продължаваме промяната Демократична България. Говорим включително и за неспособността на партия ГЕРБ да се отърси от тази изборна загуба, въпреки че бяха първа политическа сила. Защото и там има отлив на гласове, защото за пореден път партия ГЕРБ не можа да състави кабинет с първия мандат. Това трябва да се гледа и това като наблюдател ще гледам аз и ще коментирам. Какво се случва в ДПС е въпрос на вътрешнопартийни динамики. И как ще завърши този процес също е въпрос на избор на партийците, не мой избор. Виждам, че за сега съотношението остава такова, каквото беше още при първите знаци, че има някакъв проблем. И те не дойдоха сега след изборите. Те дойдоха, когато беше избран и Делян Пеевски и тогава Джевдет Чакъров за съпредседатели. Тогава Пеевски каза категорично, и пак казвам, това беше преди изборите, че трябва да има един председател. От тогава започна този бавен процес на вътрешно разделение в тази партия. И сега виждаме това, което в началото питахте за интервюто с Байрам Байрам. Виждаме, че има за сега в редиците на ДПС хора, които не знаят на къде да поемат. Дали да застанат твърдо и категорично за Делян Пеевски или да отидат в лагера на Ахмед Доган, образно казвам. Госпожо Буруджиева, всички политически партии обявиха, че вината е тяхна за ниската избирателна активност, че хората са отвратени от политическия свят и политическия живот. В същото време продължават да правят това, да се държат така. Сякаш гражданите въобще, хората, които избират, не разбират нищо от политика, лъжат ги в очите, правят се, че няма никакви проблеми. Не постигат ли обратния процес по този начин? Не говорим само за ДПС. Постигат. Повсеместно е. Постигат. Дет се казва, най-малко говорим за ДПС. Вероятно, тяхната електорална щета те първа следва, защото те на тези избори нямаха сериозна електорална щета. За разлика от другите партии. Вижте, това е същото като в живота. Когато не знаеш как да ухажваш една жена и как да й предложиш любовта си, не можеш нищо да постигнеш позитивно, да ви кажа честно. И с първата, и с втората, и с петата, и с десетата. Точно това се опитва да направят нашите политици. Ходят като селски аргени да се предлагат. Смятат, че избирателите са някакви така девойки с хвърчащ, празна глава, в която няма мозък. И могат да ги сменят постоянно. Тоест постоянно се опитват да говорят и да действат и да поддържат връзка с едни избиратели, които те си измислят. И върват с едни клишета. Много сме виновни, ние трябва нещо да направим. И това го слушаме 35 години. Аз поне, за съжаление. Не искам, деца казва, и децата и внуци ми, и вие да го слушате още 35 години, но натам върви, защото все по-малко има разбиране в партия какво означава да са партия. Какво означава да правят политика. Това не означава непременно някакви поредици от пиар събития, които и джушки, които да им изкарат избирателите на тези избори. Това означава да мисли стратегически за следващите 10-20 години. Същото е в управлението. Същото правят с избирателите, каквото правят в управлението.
То е все едно кърпите една много стара дреха. И постоянно ден за ден нещо се решава. Сега напряло, сроковете минали, изтекли им мандатите, нам какво станало, искат от Европейския съюз, 10 години не занимаваха какво искат за нашата интеграция, какви закони трябва да сложим. Сега започват законите за плана за развитие. 32 закон, всичко е на кило, на парче и няма никаква, как да кажа, партията трябва да покаже на хората, една партия, ако е партия, тя има смисъл в три отношения. Иначе няма смисъл да има партия. Просто има регистрация, има хора, които си разпределят там нещо. Гласове по изборите, за да си разпределят властта. Една партия трябва да изразява интереси, конкретни интереси на конкретни групи. Тази мания по all-catch партиите, да фанеме всеки, който може само и само да отчетем, че сме някъде нагоре, или пък да правиме, както се казва при нас, това нанотаргетиране, където да стигнем до всеки един индивидуално, да му обещаем нещо и после се чуем, що хората се разочароват. Ми той го е приел лично, че му е обещано на него и лично на него не му е свършена работата. Серия такива грешки, които идват, разбира се, имат обективни така, основи. Виждаме, че проблема е в почти всяка европейска държава в това отношение имат партиите, те преживяват криза. Но виждаме и какво значи да има действаща политическа култура, как реагират обществата на това нещо, какво се случва, как успяват партиите да се върнат към хората и когато няма такава, ми сме по-байгановски. Господин Киряков, втора цел, извинявам се, втора цел на партиите, тук да, ще продължи ти каза три цели. Да, да. Точно така. Втората цел е формулиране на политики на базата на интересите, които представляват. И третата цел е изпълнението на тези политики. Тоест ти през властта трябва да ги реализираш тези политики. И сега, точно поради тази причина, идва втори мандат. Може би като изключим ГЕРБ, всички други партии имат някакви вътрешни брожения до тежки разриви. Очевидно, че нито една от тези партии не може да изпълни тези три цели, за които говорите, дори да вземе мандата, дори да успее да състави правителство. Да, то не е ли по-честно в този криза. Случай да отидем на избори спрямо избирателите, отново да премерят силите си, отколкото да се опитваме да направим нещо, което знаем как ще свърши. Според мен виждате, партиите, всички, това трябва да всички декларират, ама то трябва да има правителство на всяка цена. Да, според мен партиите това трябва да излязат да кажат, независимо от това, че ще бъдат обвинени някои от тях, че са виновни за новите предсрочни избори. Те са виновни и за предишните предсрочни избори, те са виновни и за по-предишните предсрочни избори. Това е. Ако подходят честно към избирателя, към избирателите, ще бъде по-добре. Това може да даде поне в главите на хората някаква надежда, че тези политици са се променили. Сега с тези приказки, които ги чуваме от N броя избори, че са готови да направят нужния компромис, за да има редовно правителство, а всъщност да работят за предсрочни избори, гледали сме го. N пъти. Това ще е седмия поред. Това е част от големия разговор за лъжата към избирателите. За опита за пренареждане на дневния ред, без сме честни спрямо тях. Години наред, десетилетия наред се натрупва подозрението и недоверието към политиците. И хайде даже не говорим за този дълъг период. В последните три години на тези седем избора, защото и аз смятам, че отиваме към седмите избори, едни и същи са субектите, които са в парламента, с много малка разлика. Нали? Тоест, несъществено е това, кои влизат и отпадат, нали, от по-малките. Големите играчи. По отношение, да. По отношение. Ами първите пет партии са седмите. Не само партиите, извинявам се, че те прекъсвам, и хората са едни и същи. А да, и хората са едни и същи. Тоест не само партиите, значи, проваляш се 6 пъти и на следния път пак същите хора представяш. Пак си ти. И в крайна сметка какво се получава? Значи има натрупвано недоверие, натрупвано подозрение и да се върна пак към моята метафора с любовта. Добре, смятаме ли, че като продължим да лъжим, ще оправим положение? Е, няма начин. Смятат. И виждаме, че не става. Колко пъти за 3 години, 7 пъти за 3 години им се показва, че не става. Още на първите, след първите и вторите избори казах, избирателите отказват те да решат проблема на политиците. Защото това е да отидем на избори и ние да решим проблема, който те не искат да решат. И защо отказват? Защото е въпрос на елементарно политическо поведение. Щом сте изправили вече в Народното събрание, функцията на Народното събрание е да излъчи правителство. Функцията не е да излъчва опозиция, или управляващи. Функцията е да излъчи правителство. Мен не ме интересува кой ще е в опозиция или не.
Мен ме интересува като граждан да имам правителство. После, да, да, после това заявяване още от началото, стане, че са опозиция, да, защото е обикновено има много случаи, когато партиите, които поддържат едно правителство, са много тежка критика и понякога действат в опозиция и си го свалят. Нали? Не можеш да заявяваш преди да има правителство на кого си опозиция, че не мога да се сета. Да, такава няма малумност, нали? Да, да. Аз съм дете се, но това е 2-годишни деца, които казват, аз съм дете. Е, добре, знаем, че си дете. Но ти не го знаеш. Второто нещо, което е тежко малоумно в това поведение, е, че и което е много некоректно към избирателите, е, че, понеже говорихте за втори мандат, трети мандат, вижте, не може постоянно единственото ти послание да е с кого не можеш. С кого не ти е удобно, с кого не ти харесва. Като се прикриваш с някакъв смокинов лист с избирателите, избирателите ми няма да разберат. Ма какво да разберат? Какво да разберат? Това, че ти от сутрин до вечер, откакто съществуваш на политическата сцена, си се появил, обясняваш, че не можеш така. Ами като не можеш така, вземи, отиди на почивка, малко ли се замислиш от друго, с което можеш. Добре, да има. Защото политиката е да се договорят. Политиката е да се договорят. Няма ли девиация и в поведението на самите избиратели? Вече толкова избори. Единственото нещо, което се случва, не отиваме да гласуваме, правим мемета във Фейсбук, подиграваме се на политиците, взимаме ги на подбив, обаче нищо повече не се случва. Но ако този начин на поведение на политиците продължи, къде ще избие господин Киряков в поведението на избиратели? Избираме си само едно изречение. Да, избираме си представители, каквито сме ние. Те са толкова... Политиците са функция на народа. Кого да си изберем? То може ли един човек, който мисли по този начин в политиката, както показват българските избиратели, да избере нещо смислено? Съвсем целенасочено много партии си отгледаха електорати. Това също е вярна хипотеза. Отгледаха си електорати до степен да не могат да се понасят с електоратите на другите партии. Тоест създадоха си балони, така наречените, в които мислят, че света е техен, че само тяхната гледна точка, тяхната визия за развитие на една държава е вярната и само тя може да доведе до някакъв просперитет. Само че в реалните общества и в демокрацията не се случва така и го знаем много добре. Доцент Буруджиев правилно каза, в Европа имат същите проблеми. Само че там не си създават фантазии. Докато си говорим за Европа и за начина, хващам се за думите, че ние същи хора, освен ние същи партии, ние същи хора са в парламента. Не говорим, че там има хора, които 30 години професионални политици. Къде е мястото на оставката в българския политически фолклор? Хващам се за думите за Европа. Макрон подаде, предизвика избори. Онзи ден премиера подаде оставка. Тук лидерски оставки Корнелия Нинова подава за 30 пъти. Вижте, тук има един хубав лав български. Оставката ми е в джоба. Та оставката винаги е в джоба. Но не излиза от там. Не. Никой не е казал, че трябва да излезе от там. Това е... Смисъл на оставката е да остане в джоба. Иначе няма да има смисъл изречението. Това е фолклор. Разбирате ли, оставката ми е в джоба е фолклор. Извън хумора, обаче, не е ли време да видим по-сериозно отстъпване назад на лидери и на политици от кариерата, които очевидно не успяват да мобилизират. Ами това са посланията електорат на избирателите. Обаче това са посланията, вижте, освен логиката на избирателите, има логика на политическия процес. Кои избиратели всъщност искат, да речем, да се махне лидера на другата партия? Обикновено избирателите на партията, срещу която се бори срещу партията на този лидер. Защо го казвам това нещо? Това е случая с ГЕРБ. Непрекъснато се обяснява, че ако го няма Бойко Борисов, всички там ППДБ ще се разцелуват и ще си работят с ГЕРБ. ГЕРБ няма да съществува, ако го няма. Ще съществува нещо друго. Не казвам, че всички ще се махнат от политик. Но ГЕРБ няма да съществува. Виждате какво се случва с една партия, която е вече на 30 години, на 35 години ДПС. В момента, в който действително, функционално и всякак трябва да дойде новия лидер, а стария остава, виждате какво се случва. Лидерските партии, при това ДПС не е типичната единствено лидерска, но тя има просто символичния знак. Никой не може да си представи ДПС без Ахмед. Точно така, но въпреки всичко тя е партия с много ясни структури. Би могла, видяхме, смениха се много лидери, тя си функционираше по някакъв начин. Деца казва, Ахмед Доган, днеска го има, всички сме... нали, вървим по този път, утре може и да го няма. Ако не беше лидер, който иска да трансформира тази лидерска партия в друг тип лидерска партия, друг тип казвам, пак лидерска, но друг тип, също нещо, което е в БСП. Защото
Корнелия Нинова като лидер доведе до тези проблеми в БСП, не защото те не съществуваха преди това. Тя просто беше катализатор на едни неща в БСП, точно с опита си да я превърне в лидерска. Една масова партия да бъде превърната в лидерска. Това ли е големият проблем на неразбирането на политическите партии? Какво означава да бъдеш политическа партия? Тежкото на доста партии в България са точно такъв тип лидерски. И както каза госпожа Бурджиева, ако не е този лидер, тя партията ще се разпадне. Пак много са, може би, са една-две партиите, които имат системност някаква. Пак се връщаме на тезата, че създаването на партия през лидерски проект поражда такъв тип реакции у избирателите. Да. То това е скачен съд. Къде е мястото на идеологията тогава? И лидера има интерес да си стои... Няма идеология в лидерска партия или тя е формална? Зависимост от нишата, която е отворена. В която има възможност да се... Ако тръгнем към оздравяване на политическия процес, трябва ли партиите да се върнат към задачата да поставят първо себе си върху фундамент на някаква идеология, да защитават определена политическа позиция, каквото и да им би коства? Би трябвало, но обикновено се казва, ми няма ценности, пари. Да оставим идеологията, но поне някакви ценности елементарни да се спазват. Това няма ляво, няма дясно, може ли да продължава вечно? Питах ги всички какво биха подкрепили. Бихме подкрепили политики, ама какви политики? Хората са готови да подкрепят и точно това казват, защото толкова вече им се набива в главата, че идеологията, първо, че обявихме края ние, поне анализаторите и политолозите, и обявихме края, след което нали, се оказа, че тя не само, че няма края, ми даже вече трябва, стана мръсна дума. И хората, като ги питаш какво ще подкрепят, казват на първо място, наистина казват, че подкрепа конкретни политики. Но конкретните политики, те винаги имат определена посока. И инструментариум. Решава, да. И има ценност, точно така. Няма как да станете. То е просто въпрос на икономически и всякакви други подходи. И второто, което те казват, ако вярвам на човека, който ми го казва. Тоест, ако говорите за оздравителен, ако говорим тук за оздравяването на политическите партии, първото и най-важно нещо е да си възстановят връзката с хората. Тук не става въпрос, както ми обещава в едно видео, подкрепен визуално, седеше до него, мисля, че най-бившия министър-председател Денков, Кирил Петков, който каза, взехме си полука. Комуникацията ни била лоша. Почваме да комуникираме. Да сте видели някаква разлика в комуникацията. Тоест не е достатъчно да вербализираш намерението си в политиката и това е първото, което трябва да се разбере. Трябва да се операционализира. Второто е, че политиката е освен възможност да се получат огромни пари и власт, апостолска работа. Няма ли апостолската работа? Всичко останало е вече фирма и е много далече от политическа партия. Тоест аз не казвам, че трябва да има непременно структури или нещо такова. Не казвам нищо друго, освен това, че политика е дължен постоянно да общува с избирателя, ако иска да има неговото доверие. И да намери начина, по който да общува. Кажете ми колко депутати си ходят в районите всяка седмица. Аз не мога да ви кажа. Колко в моя район не съм виждал отдавна. Дават поне пресконференции. Господин Киряков, и два финални ден. Ами ние сме съгласни с доцент Буруджиев, с останалите колеги политолози, че трябва да има някаква промяна, само че политиците нещо ушите са им, не знам къде, на гърба или някъде по-надолу. Това няма значение. Но трябва да започнат да слушат поне малко това, което им се казва. Не само от нас, от хората. Защото тези хора, ако не бъдат чувани, ако им се говори само през телевизора или през социалните медии, ами те ще обърнат гръб. Лесно е, едно копче. Или изключваш телевизора, или спираш телефона, или минаваш на другия образ, на друга образност. Това ще се случи. Искам нещо да кажа. Перспективата не е да се общува единствено по мрежите. Работи с студенти, с много млади хора. Тогава, когато става въпрос за важни неща, за изпит, когато става въпрос проблем, който иска да изяснат, няма нищо по-добро от прякото общуване. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Георги Кирияков и Татяна Буруджиева. С тях се опитахме да погледнем към политическата криза, възможните решения. За обобщение на разговора може би харесвам най-много идеята и на двамата ни гости, които се обединиха, че за оздравяването на политическия процес и така прекратяването на абсолютната несъстоятелност на политическите партии трябва отново да се свържат с хората, да започнат да говорят с тях и да ходят по места, за да разберат какви точно са проблемите. Реклама. We'll be right back.